Коронавирусът промени живота ни. Две трети от менеджерите и служителите подкрепят въведения на много места начин на комбинирана работа от вкъщи и от офиса. Данните са от международно проучване. Ще се запази ли тенденцията и идва ли краят на 40-часовата работна седмица? Докато преди COVID-пандемията дистанционната работа се прилагаше основно от компаниите, работещи в сферата на информационните технологии, днес към тази практика се обръщат много други фирми. Ще се засилва и гъвкавото работно време, намаленото работно време, срочните договори. Това са тенденции, които предстоят и са характерни за развитите страни. Според проучването на една от най-големите компании за човешки ресурси, над 70% от служителите приемат комбинирания начин на работа. Доста компании се опитват да бъдат доста по-гъвкави и да отидат по-напред в това разпределение, а именно когато имаш да свършиш нещо в офис, ти можеш да избереш и в кой офис на компанията можеш да отидеш да го свършиш. Променят се и очакванията към служителите. Над 70% от менеджерите са склонни да се откажат от 40-часовата работна седмица като измерител на труд. Над 80% от служителите всъщност заявяват, че те очакват от компаниите да ги измерват не на база отработено време, а на база постигнати резултати. Веселина Стойчева работи в софтуерна компания и е един от служителите, на които се е наложило да работят изцяло от вкъщи заради COVID-кризата. Със сигурност има доста позитиви работата от вкъщи, тъй като позволява по-голяма гъвкавост, спестява се доста време от пътуване към работа и обратно към вкъщи след това. В началото, когато излязохме в този режим на работа, резултатите дори се подобриха и определено се усети, че всички дават най-доброто от себе си. Това променя, разбира се, и начина на управление на хората. Чисто административният подход към персонала вече не е най-важния за намиране на правилния начин дистанционно да управляваш тези хора. Работата вкъщи може да има своите предимства, но има и два сериозни недостатъка. От една страна човек губи връзка със своите колеги и умението си за работа в екип, а от друга, озовавайки се между четири стени, той може да увреди както своята психика, така и здравето си. Културата на една организация е много тясно свързана с взаимовръзките между хората. И когато колегите са свикнали да са на едно място като екип, а и взаимодействайки с останалата част от компанията, такова дълго откъсване със сигурност оказва своето влияние. По-младите хора много по-лесно ще се справят с новите условия. Състоянието на тревожност също се изостря. Трудно се намира и баланс между личните задължения и работата, когато сме вкъщи.